силно строга интонация. И да го дръпнеш зверски. Не. Ей това искам. Силно, не и зверски го дърпаш. Защото ти е пожелателно. Така, пак края на пода да хване. Край, искам да има бош да се спусне. Край хване. Ето аз се разхождам. Не, Арис. Така. Трябва да е нормален. Арис, не, отка. Арис, отка. Започва да свиква с съпръщението. Той не може контролнат фигурант за една минута. Това трябва да се прави. 20-30 тренировки се правят упражнението, да, той го направи. А ти имаш готовност за не. Не. Така. Идеален, ако ще почне да свиква. Не. Тоест, някой силно и направо с веригата го дърпаш. Ти го чуеш, в момента е добре, ако има проблем. Пусни вече, искам да пуснеш вече. Ще му искаш ти силно колкото можеш. Пускай. Силно викай не. Не. Пускай, искам пак да викаш не. Пускай и пак викаш силно не. Ако не ти изпълни звуково, дърпаш с въжето. Не. Пак силно. Дърпаш колкото можеш. Всички се оплети. Къде ще се оправя? Опремо. Той ми Трябва да можеш да го спреш. Това е много важно. Опремо като е. Чакай. Ще свикне той, няма къде. Имаш душа, че в тебе е хляба и ножа. Така, пак края на въжето, не? Неправомерна атака се наказва с не. Защото той в момента няма основания да ме хапи. Няма команда пази, няма нападение. Няма, обаче според него има. Да, ма не съм заплаха. Така. Пусни. Не! Пак веднага не. Пусни го, искам един път звуково да пробваш. Аз се защитя. Пусни въжа. Силно му изкрещяваш него, човек. Добре, аз ще го пробвам. Така, спокойно. Това е. Силно извиквай не. Тайминга. Пусни ли се веднага? Не, Арис. Не. Идеално това искаме да правим. Точно това искаме да правим. Не, Арис. Не! Идеален, точно това правиш. Продължаваме да вървим. Това правиш. Не, нека да има 2 метра дистанция между тебе и кучето. Точно това правиш. Не, Арис. Идеален. Хвали го и пак го пускаш в свободно състояние. Забеляваш ли сега той прави кръг самостоятелно, едно минимално кръгово охраняване. Нали ме разбираш? Той пак ме охранява, но имаме контрол. Това искам да видя. Сега ще нападна. Арис, дръж!